като символ на превзетата държава и бухалка за политически репресии определиха управляващите спецправосъдието у нас. Опозицията обаче въстана. Чи интереси защитават? Дали тези на държавата или на олигарсите, които са с повдигнати тежки обвинения? Тези същите, които ги изкарахте борци за правосъдие? Закриването на специализираните съдилища не означава, че в България повече никой няма да се бори с този феномен. Но надявам се, че означава, че най-накрая някой ще започне да се бори, особено в частта корупция. Спецправосъдието в кавички беше възстановено инквизиционното начало в българското правосъдие. Именно за това тези органи трябва да бъдат закрити. След закриването на звената на специализираното правосъдие, законът ще уреди и кадровия статут на съдиите, прокурорите и следователите, както и тяхното преназначаване. Механизмът обаче стана повод за нови словесни престрелки. Въвеждайки квотен принцип на принудително заселване на магистратите, много ясно, че ще доведе до обжалване на същите на актовете за преназначаване. Нашата задача е нито едно от тези производства да не бъде прекратено или да не започне от своето начало. Напрежението в зала отново ескалира заради метода на прехвърляне на започнатите дела към Софийския градски съд, а тези в начална фаза към окръжните съдилища по места до 3 месеца. Колеги, заповядайте в реплики да посочите кои са тези дела, за да можем всички заедно да проследим дали действително са потънали. Адвокати, които защитаваха и говореха от името на Министерство на правосъдието. Разбирате ли за какво става дума? Тези хора са взели пари от едната страна да защитават едни интереси, а от другата страна са представители на Министерство на правосъдието и представят техния законопроект. Това, ако не е конфликт на интереси и чист лобизъм, аз не знам кое е. Госпожо Александрова, не се нервирайте, дебата ще е достатъчно дълъг, ще може да подвикате и да говорите, но да ви уточня, че тези адвокати, които действително се явяват пред този съд, много ясно заявиха вследствие на вашите атаки, че повечето от делата там са за данъчни измами, не за тероризъм. Госпожа Александрова буквално ни се кара от трибуната и от място. Значи, господин председател, моля ви да налагате санкции, забележки, да въвеждате ред в залата. С промяната в закона се премахват и кариерните бонуси за членовете и инспектората на Висшият съдебен съвет. За новините ОНР, Петър Антонов.